Какво е това педалче, бе? Колко пъти съм ти казвал, не бъдеш чужди хора? Пешка, ще я да те посрещна. Абе, аз кой съм, бе, война ли ще? Ще тръгнеш през вратата, ли ще изхвърля, бе? Пусни, бе. Шезик пак трябва да те лежа. Изхвърля. Абе, пазя, пак! Ти се ти изцепи, бе. Пешка, пуснаха ли те или избягаш? Що нещо преча ли ти? Стига да... Айде, успокой се. Що да се успокоя? Добре, какво искаш сега? Обичайното искам. Уиски. И уиски, ракия, и водка, и техните братовчети, беги да купиш нещо. Янче. Много бързо се върна нещо. Викаш първо да пинем, а? Ами знаеш, пиянде съм си. Пиянде, измамник, лъжец и крадец. Какво е това? Какво? Фъстък? Шамфастък, братче, не виждаш това е. Така, черпите се без мен. Пусто, бе, днеска да не е Хелуин, това е тази смешна униформа, бе. Война, бе, не те ли свърли вече? Както съм аз, бе, нещастно. Сержант Ангел Костадинов от 3-то район на МВР. Познавате ли ти? Гъци се, ба майката. Янче, с кука ли си го слагаш, бе? Униформата ли те възбужда? Що не пробва с кондуктор? Виж какво, Ангеле, мога да се разберем с тебе нещо. Моля. Споразумените ги задавам аз. Аре, Янче, ще не се забавлявам. Какво? Какво? Няма да остава Петър. Тота пак ще те пребе. Ще вземе диаманти и да избяга. Ще станеш с него. Виж какво. Тук имаш диаманти на стойност стотици хиляди левове. Взимаш си ги, излизаш през оная врата и там, забравяш за нас двамата, забравяш за всичко. Сериозно? Нали затова беше тук в крайна сметка? Нали затова ме чукаш вече 3 месеца? Той е тъпо копеле. Винаги ще губи. Аз си падам по тъпи копелета! Леко де. Тъпо копеле, а? Ще ви какво имаме тук.